Виждали ли сте някога как живота си отива заради липсата на нещо толкова просто като кръвта? Като журналист аз съм виждал и знам какво е безсилието, когато лекарите казват няма. Даряването на кръв не е героизъм. Това е 15 минути от нашия ден, които могат да подарят цял живот на някого. Може да е за дете, което се бори след катастрофа, за майка, която ражда, или пък за непознат, когото никога няма да срещнем, но ще диша благодарение на нас. Не е страшно, не боли и никой от нас не е застрахован, че утре няма да се нуждае от същата тази помощ. Затова подкрепям кампанията за кръводаряването, защото живота е най-големия подарък, който можем да дадем, и той струва по-малко, отколкото си мислим. Дари кръв, спаси живот.